Здравейте! С това видео обучение ще разгледаме начините за поставяне на отложени поръчки в платформата MetaTrader 4 от ActiveTrades. След стартиране на платформата и избор на инструмента, в който искаме да поставяме отложена поръчка, кликваме два пъти върху реда с инструмента в прозореца състояние на пазара. В отворения диалогов прозорец за тип на поръчката избираме чакаща поръчка. Видовете чакащи поръчки, които можем да поставим, са 4: Buy Limit, Sell Limit, Buy Stop и Sell Stop. Buy Limit поръчките се поставят на цена, която е по-изгодна от пазарната в момента, тъй като са за покупка. Обикновено цената е под пазарната цена на инструмента в текущия момент. Съответно, sell limit поръчките се поставят над пазарната цена на инструмента в текущия момент, тъй като те отново са за продажба на по-изгодна цена. Buy stop поръчките се поставят на нива, които са над пазарната цена в момента и са за покупка. Тоест преминаването на цената на инструмента във възходящо движение и пресичането на нивото, което сме определили като стоп ниво, задейства тази поръчка. Тя става пазарна и се изпълнява на най-добрата текуща цена. Sell stop поръчките се поставят на по-ниски от пазарната цена. Те са за продажба и достигането на пазарната цена до това ниво превръща поръчката в пазарна, която се изпълнява на най-добрата пазарна цена в момента. Нека изберем поръчка тип Buy Limit. В момента евро-долар се търгува на нива 1.218284. За да поставяме поръчка за покупка на по-изгодна от пазарната цена в момента, нека да зададем 1.2160. Тоест, цената продава трябва да падне до 1.2160, за да се задейства поръчката и ние да влезем в позиция на 1.2160. Натискаме бутон Постави. Поръчката е изпълнена. След това тя се появява в прозорец терминал и можем допълнително да поставим стоп и лимит нива към нея. Десен бутон върху реда с поръчката. Избор на промени или изтри поръчка. В клетките за стоп и лимит поставяме желаните от нас нива. Тъй като ще купуваме, стоп нивото трябва да е на по-ниска цена от тази, която сме задали за поръчката. Например, 1.2140. Лимит е нивото, на което ще реализираме печалба от поръчката, когато тя се превърне в позиция. Нека да го фиксираме 1.2170. След това, за да потвърдим, затискаме бутон Промени и нивата Stop и Limit вече се изобразяват като параметри на поставената от нас чакаща поръчка. На самата графика чакащата поръчка за покупка на 1.2160 е изобразена с пунктирана зелена линия, а прикачените към нея Stop и Limit нива са изобразени с пунктирани червени линии. Нека да разгледаме и поставянето на Buy Stop поръчка за друг инструмент, например долар, канадски долар. Два пъти кликваме върху инструмента за тип на поръчката. Избираме чакаща поръчка. Тип Buy Stop. Задаваме желание от нас обем, например един лот. В момента долар, щатски долар, канадски долар се търгува на 1.0118 на 22. Трябва да поставяме buy stop поръчката на по-високо ниво от пазарното в момента, т.е. на 1.0140. Потвърждаваме с натискането на бутон Постави. И отново към чакащата поръчка с десен бутон на реда, на който се вижда тя,
Извикваме меню, в което избираме промени или изтрий поръчка. Можем да заложим стоп и лимит нива. Отново стоп нивото трябва да бъде под нивото, на което сме заложили за покупка в чакащата поръчка. Кажем на 1.0.1.10. Лимит цената фиксираме на по-високо ниво, където ще реализираме печалба. Пример 1.0.1.80. Потвърждаваме с натискане отново на бутон промени. И нивата, на които сме поставили поръчките, вече са изобразени. Това в общи линии са основните методи за поставяне на чакащи поръчки. Надявам се това видеоръководство да ви бъде полезно. Довиждане!